Някои учители оставят трайни следи в своите ученици. За мен такъв учител беше госпожа Йосифова. Затова заедно с нейни приятели, бивши и настоящи ученици, решихме да й направим подарък за 60-тият ти рожден ден, който ще помни цял живот. Ето какво се случи. Благодаря, може момче, благодаря. Благодаря, госпожо Йосифова. Благодаря, моето момиче. На кого да дай помощите, не знам. Ами ако можеш на всички подред да почнеш. Имаме още една изненада, обаче седнете и там на стола. Бях ученичка на госпожа Йосифова от 86-та до 89-та година в 10-то училище. От 92 до 96 година. През 92 до 96 година. Аз съм млад преподавател тук в училището. Миналата година бях на практика при нея. Работила съм много години с госпожа Йосифова в СОУ Йордан Йовков. От 35 години познавам госпожа Йосифова. Познаваме се с нея от повече от 20 години. За мен тя е човек, който не просто работи като учител, но тя живее своята професия. Тя винаги се стреми да бъде перфектна в работата си, да даде всичко от себе си, да научи децата на много неща. Тя е човек, който оставя много трайни отпечатъци в своите ученици. До голяма степен това, което съм, го дължа на нея, тъй като тя е положила основата. Начина на упоритост, който тя караше всеки един от нас да придобие и да разберем, че ценностите в живота са с труд всичко се постига. Спомням си, че когато ние бяхме нейни ученици, ние бяхме най-големият клас. Бяхме 41 деца. И се възхищавам за начина, по който тя успяваше да се справя с нас, да привлече вниманието ни. Тя направо се разтапя, като им говори. Децата са като нейни истински деца, а не просто ученици. Аз бях малко по-боледуващо дете, стоях си вкъщи. Тя е отделяла от личното си време, за да идва вкъщи и да ми помага с материала, който аз съм изпуснал. Тя е учител възрожденец, който изцяло е отдаден на учениците. Помня местата, които сме посещавали заедно с нея. Помня, че се справише изключително добре с организационния процес на всякакви мероприятия. Тя успява да изкарва най-доброто от всеки един ученик, успява да ни надъха да бъдем най-добрите и да се стремим към все по-доброто. От 100 желаещи ученици, 98 желаят госпожа Йосифова да бъде тяхна учителка. Тя правеше изложба с най-красивите тетрадки и някакси това ни стимулираше да пишем все по-красиво, така че и нашата тетрадка да бъде на изложбата. Децата я обичат много. Дори и след като завършат своето образование в 12-то училище, те не спират да я търсят. Възхищаваме се за това, че тя е един слънчев човек, всеотдаен. Нейната толерантност, доброта. Нейното добро отношение към колегите, към учениците. Тя е страхотен човек, винаги е готова да помогне. Когато има човек до него с малко повече опит, с когото да сподели проблемите си и да поиска съвет, нещата стават по-лесни. За мен такъв човек беше госпожа Йосифова. Тя е любяща майка и съпруга, любима учителка, истински приятел. Понеже пък съм и студентка, завършвам вече, много ми помогна в сферата на образованието. Изобщо много съм и благодарна за всичко. Най-благодарен съм, че тя ми предостави нужната основа, от която успях аз да надградя себе си като човек и да разбера всъщност колко е важно човек да постига целите си, независимо каква е нуждата и колко упорство трябва да има. Благодаря и за труда, който е положила за всеки един от нас и който продължава да полага и за учениците си днес, защото моята дъщеря днес е нейна ученичка. Аз харесвам госпожата, че тя е много красива и е добра към нас. И харесва, че тя е много красива. Всеки ден идва усмихната на училище. Винаги ни е изпълнила желанията. Харесвам в госпожа Йосифова това, че тя ни е научила на всичко. Че ми изпитва пръв, че е много любезна, хубава.
и е много старателна и добра към нас. Когато нещо не разбираме, тя ни обяснява и се е стараела да научи на нещо, което ние не знаем, но вече я знаем, защото тя не е научила. И много се грижи за нас. И аз се радвам, че съм в нейния клас. Искам още много години да не уча. Щастлив съм, че имам такава учителка като нея. Госпожо Йосифова, честит юбилей! Бъдете здрава, все така всеотдайна и сърцата. Пожелавам ви много здраве и дълголетие. Да имаш само радости вкъщи и винаги да се удовлетворена. Пожелавам ти да успееш да се съхраниш такава каквато си, с този младежки дух. Винаги да обичаш българския фолклор, както до сега. Пожелавам на госпожа Йосифова да бъде все така добра и обичана, да продължава да обича децата. Единственото нещо, което искам да ви пожелая е да бъдете винаги така усмихната и лъчезарна, дълголетие и винаги така засмени ученици от бивши и настоящи да ви поздравяват по този начин. Да бъдеш все така амбициозна, добра баба, добър учител, добър колега. Да ви пожелая годините, когато приключи този последен за вас випуск, наистина да раздадете себе си за себе си и за вашето семейство. Надяваме се да бъдем винаги заедно. Обичам те много. Уважаеми колеги и родители, много съм впечатлена и изненадана. Много ви благодаря. Такъв подарък при живота си не съм получавала. Вие ми давате сили да работя още 40 години. Как можахте да намерите тези моите най-обичаните? Това са Явор ми. Петю не е в България. Къде го намерихте? Петю е в Швейцария. И на всички вас много благодаря. Чудесен подарък, който докато съм жива няма да забравя. Сърдечно ви благодаря.